обричам. Как да кажа, шефче, колко те обичкам? Щом си ме поканил, за мене ще разкажа всичко. И душата ще разголя в понеделник в нещо лично в шоуто на Слави. Уважаеми зрители, вие сте с експеримента, гледай как се прави. Днес гостът, с когото ще ви срещнем, аз разбрах вече в началото на предаването и вие, заради един от въпросите на уважаемите зрители, един от уважаемите зрители, но това е гостът и избор на лицето Талев, затова на него се пада отговорността да представи госта. Кришко, заповядай, брат. Уважаеми зрители, представям ви първият артист на Адамант. Вашите аплодисменти. Чек, първият артист на кой? На Адамант, на моята музикална компания. Ти си решил да поканиш гост на твоята музикална компания? Разбира се, да. С каква цел? Да се рекламираш ли? Е много ясно. За какво съм в това шоу? Да си рекламирам нещата. Имам вафли, между другото, трябва да ти ги покажа. Знаеш кои вафли си дам? Фафла! Вървят като топъл хляб, гърмят. Фафли! Да. Я стига! Представи момичето. Дами и господа, след като вече ви я представях един път и лицето Трифов ме прекъсна, което въобще не е в негов стил, сега искам да чуя аплодисментите на публиката в залата за Тита. Здравейте, госпожи си, добър вечер. Здравей, Слави. Как си? Много съм добре, много съм щастлива, че отново съм тук, защото всеки път, когато дойда, се чувствам много добре. Добре. Ти не беше ли абитуриентка сега тая година? Да, преди няколко дни завърших. Къде? В град Силистра, езикова гимназия. Каква? Пейо Яворов. Не, по какъв език? Френски и английски. Френски и английски? Да. В Силистра? Да, в град Силистра. И сега вече си завършила? Да. Как беше бала? Много добре беше, бях много щастлива, защото от доста време не се бях виждала с всички учители на купи, с моите съученици и ми стана... Аз не знаех, че си толкова с малка, т.е. ти сега си завършила. Да, тя е частна ученичка и затова много рядко ходи до Силистра. Да, 2 години бях частна ученичка. И ми беше много мъчно, тъй като аз съм много силно превързана с учителите най-вече, след това с класа ми. Но мога да кажа, че си изкарахме страхотно. А чакай, с кавалер ли беше? Е, естествено, как? Кво значи естествено? Дама без кавалер. Тя си има сериозно гадже, бе. Чакай, ти да не си... Гост интервюраш тук. Е, първо аз да задам някакви въпроси. Кой ти е гадже? Аз бях с моят приятел Викторио. Кой е твой приятел? Викторио. Викторио? Викторио. Италианец ли? Не. Силистренеце. Силистра? Популярното силистренско име Викторио. Вече да. Той колко е по-възрастен от тебе? С 6 години. С 6 години? Да, което смятам, че е супер възраст. Нормално е, да. С какво се занимава? Ами, в момента помага на баща си с неговия бизнес. Помага на баща? А къде се запознахте? Ами ние се познаваме от много години, тъй като... Какво значи от много години? Или сега си била абитуриентка? 2-3 години. 4 години се познаваме. Това са толкова много години. Да. Ами много са за... А защо него го избра? Ами защото... Защото я слуша. Не, защото намерих една чистота в него. Чистота си намерих? Да. Браво. Кога ще го зарежеш? Това с чистотата бързо свършва и така... Ами, времето ще покажа. Времето ще покажа. За сега няма да го зарязваш. За сега е перфектно. С кого беше облечена? Не си ли ми донесла снимки от бала? Ами, никой не ме... С кого беше облечена? Бях с една дълга рокля. Дълга къв цвят? Пепел от рози. Пепел от рози? Да, много стилна. Много стилна. Стилна? Да, много. Нямаше така разголени рамки. Нямаше, нали? Да, нямаше. Ненавиждам разголени неща. Да, не мога да го пренася. Начален стадий на презряла вишна.
Не, без глупости. А всъщност тип, кой ви забавлява на бала? Бяхте ли поканили Криско? Той много ходи да пее по балове. Между другото, всички от моя град си мислеха, че той ще ми е кавалера. Криско ли? Да, и се надяваха много да го видят. И когато им казах, че няма да е той, страшно много бяха разочаровани. Значи Викторио не е изпълнил. Защото това им беше шанса май да го видят. Да видят Криско. Да. Ти ли си ли ходил в Силистра? Ходил съм, бе. Как? Преди много години е ходил. Да. Не, Виктория, що не изпя някоя песен вместо мен? Боя. Ако можеше да пееш, щях да го взема за дует на половинка, ама... Добре, сега въпрос. Защо Тита? Защото защо тук имаш Тита? Малко дебат. А, да, чух. Ами, виж сега, значи... Ти сказваш когато... Христина. Точно така, казвам се Христина, но когато бях много мъничка, една много добра приятелка на майка ми реши да измисли този прякор като нещо по-оригинално. Мисля, че всичко, което казваме, отива към Вселената, Господ... Кое? Казвам, че всичко, което казваме, отива към Вселената. Чекам, ако да го асимилирам. Всичко. Всичко, което казваме, по-бавно отива чува, към Вселената. Да, по-бавно, аз по-бавно разбирам. Да, то е, смисъл, това отива си е мое разсъждение, което нали, аз си го мисля, но смятам наистина, че... Това, което мислим, това, което говорим, просто ни определя бъдещето, затова се старая да говоря. А Тита, какво общо има с това? Слушай, сега ще кажа, нали говорихте, че Тита... Значи Тица. Да, затова казвам, че нали, вече с годините, като са го повтаряли, това Тита, Тита, Тита и означава това. И в пубертета. Та идва Тиц, нали? Да. Да, затова това е обяснението. Как е на френски Цици? Не знам. Е, нали учиш френски? Е, че аз не уча такива думи сега. Уча бонжур. На френски е буски. Без глупости. Без глупости. А тя вече тя е абитуриентка, така че... Добре, давай сега си ти. Извинявай, аз просто иска да знам ако просто тя ми е гостувала, между другото. Така е, знам. Но когато говорихме предния път, аз... Де да знам, като е за първи път, така повече информация, сега по-така съм по-освободен. По-сно и аз така. Основният повод, заради който съм я поканял, е, че всъщност тази вечер малко по-рано тя пусна своя нов сингъл, който се казва Photoshop. А защо Photoshop? Ами така, в текста има неща, които... Ти ли си автор на текста? Аз и Боро Първи. Кой? Боро Първи. Втория ни артист, нали така? Точно така, да. Боро Първи е втория ви артист. Да, но първия мъж артист. Ти двама артисти имаш, Тита и Боро Първи. Не, и Димчо и сега ще обявя още един. Още един ще обявиш. Сега а тази... Гери Никол не беше ли твоя? Не, то аз преди да има музикална компания работихме с нея. Защо преди да миш вече, като си направил, защото тя не работи с тебе? Защото... Тя с кого работи? Ами, с Саня Армутлиева? Не, не знам. Не, не знам. А ти що не подпишеш договор с Саня Армутлиева? Това ще ти е... Ами, това ще е интересно. Ама искам Саня да ми е артист. Искам да ще направя песни. Саня да я направим албум. Да. И аз ще участвам. Аз съм измислил първия сингъл. Знаеш как се казва? Знаеш какво? Чакай малко. Дай ето по телевизията. Ако искаш да направим на Саня една песен и аз участвам, като какво ткаеш? Продуцент, всекъв мога да свира на виола. Да, на виола ще е идеално. Да. Песента се казва Музикален октопод. Знаех си. И в ритъм. Как се казва? Музикален октопод и е в 7-8 ритъм. Та-тра-та-та-тра-та-та-тра-та. Не 7-8, в такова. Музикален... Невена, помоли тя да участва. О, да, със сигурност, няма проблем. Страхотно. Да направим на Саня Армутлиева, аз ти предлагам да го кръстим Октопод Кючек. И да се казва Музикален октопод. На английски октопуси. Октопуси. Добре, и може да, добре, може да и направи в такъв стил, да е по-скоро, по-забавно. Да, да, да. И да и ти ще напишеш текста, такъв да е... Искаш моя октопод... Аз съм измислил текста. Дай, кажи ми малко от него. Ами, следващия път може с Кукубент направо ти го представим. Уважаема Армутлиева, ние ви предлагаме с Криско да ви направим песен, която се казва Октопуси Кючек, с която ние искаме да сложим начало на вашата певческа музикална кариера. Ще ви предложим да подпишете договор с нас. Уверявам ви, ние сме много мили. Един договор между вас и мен и Криско ще бъде вашия шанс да пробиете в света на певческото изкуство. Готов ли си? Аз съм готов и освен това, Саня завчера стана на 47 рожден ден, така че Саня, my friend... Защо казваш годините? Ма тя не си крила момичето, бе. Чакай, аз говоря сега. Чакай, Саня, 47 friend, не е точно момичето, нали? Да. Госпожата.
За мен е момиче. За тебе е момиче. Саня, госпожо. Саня, моя любов, ще ти запишем песен. И ти, ако искаш, можеш да я изпееш. Тя не може да пее, бе. Абе, ще го обработим, бе. Има обработки. Той и други хора му опеят, ама правихме дует. А, проблем. Разбирам иронията ти. Добре, дай за момичето, че ние са от това. Добре, нека тя да малко да разкаже за новото песен и след това ще ти я представяме премиерно за първи път. При малко излезе и сега ще я пее при теб. А само да попитам, защо фотошоп? Тук го няма Боро първи и поради тая причина да искам да знам какво означава това фотошоп. Ето тя сега ще обясня. Значи фотошоп е главната тема на текста, точно защото се говори за фалшивите неща в живота, като започнем от това как вече е станало като една тенденция хората да искат да парадират с скъпото, с това, че някак си са спрели да оценяват важните неща, но пък точно заради това сме направили клипа толкова семпъл, чист, летен, на плажа. За хейтерите също доста се говори. Тъй като хейтерите, знаеш, дори и на бялото ще кажат, че черно, никога няма да си признае, че нещо е хубаво, просто защото са хейтери. Та само ще чуеш по текста. Има доста интересни фрази. Добре, заповядай, нека да чуем тази много песен. Много благодаря. Уважаеми зрители, ще чуем за пръв път песента Photoshop в изпълнение на моята приятелка Тита. Представих ви Тита!
Не е лошо това парче. Интересно е. Интересно, има много неща в текста, които са така доста пикантни, но в същото време доста реални за средата, в която живееме. А защо избираш такова пеене да има винаги, което е някакси около един тон и около него нещо средно между пеене и рапиране? Това ли е сега най-актуално и по този начин? Защото гледам, че така ги правиш тия песни, някакси да бъде около един тон. Ами не е модерно това, просто в смисъл не е актуално нещо, по което аз съм се водил. Това е стила, който аз правя от много години и вече покрай него има и други хора, които така следват този стил. Добре, че си ти, да има какво да следват. Благодаря ти. И си толкова скромен. Нещо от гледам, пак върви около една, само припева е по-разчупен, иначе основно като текста върви около един тон. Ами такъв е моят стил за правена музика. Да. Добре, направим една така песен. Искам за Саня да направим песен така. Тя съвсем друга е стилистиката там, не може да не, е. Не, не, не. Това говорим това вече за втора песен. А, втора песен за Саня. За втора песен. Една тая, дето тя ще е пее. Искам една, дето аз да я пея за нея, да е в този стил и тук аз ще искам тя да ме продуцира. Това ще е най-прекрасният договор, който ще подпише в живота си. Не се съмнявам. О, да, с мен договор, това ще бъде щастлива много. Щастлива, виж колко хубаво звучи, да щастлива. Добре, уважаеми зрители, се видим след малко. Как да кажа, шефче, колко те обичкам? Щом си ме поканил, за мене ще разкажа всичко. И душата ще разголя в понеделник в нещо лично в шоуто на Слави. Уважаеми зрители, ние с господин Талев продължаваме да чакаме вашите интерпретации върху нашата песен. Имам предвид интерпретации танцувални. Заслужава си да бъдете инициативни, защото идва световното по футбол, а световното се гледа на хубав телевизор, който ще получи най-добрия от вас. Телевизора е от мен, батериите за дистанционното са от Криско. Ако победителите са повече от един, всеки ще получи по един телевизор, защото аз съм строг, но справедлив. Господин Талев, представете днешните участници. Днес своят творчески танцувален поглед върху нашето непреходно произведение ще бъде една дама. Представям ви Деница Павлова от Трявна. Здравей, Деница, как си? Здравейте, добре. Може ли, има ли микрофон тя? Да. Има, да. Добре, как си? Добре. Добре, малко си притеснена? Малко. Малко? На колко си години? На 20. На 20? От Трявна там ли си живееш в момента в този прекрасен български град? Моля? Комши, съседи. С какво се занимаваш? Ами, миналото година завърших националната гимназия в град Трявна по приложни изкуства. Моля, не те чух, извинявай. Миналото година завърших националната гимназия по приложни изкуства в град Трявна. По приложни изкуства? Да. И ми нося малък подарък, една моя картина с изглед от Трявна. Много, много ти благодаря. Много ти благодаря. Това ти ли си го направила? Да. Чакай само да го покажем. А отзад си го написала за нас, за Слави и Криско и Куко Бен. Много си мила. Благодаря. Чакай само да покажем какво си ни е написала. Добре, заповядай. Защо реши да участваш при нас с твоя интерпретация на танца? Ами много ми хареса песента. Исках да пробвам нещо различно и най-вече исках да дойда тук в шоуто на Слави. Супер. Добре. А защо ти хареса песента? Ами, не знам. Хубава е? Да, хубава е. Аз се занимавам страшно много неща наведнъж и обичам да пробвам нови работи. Това беше нещо ново. А само извиняй да върна темата. Като казваш приложни изкуства, ти точно с какво приложно изкуство си завършила тази? Завършила съм иконопис. Иконопис? Да. Млад човек като тебе, красиво момиче с иконопис. Защо си избрала иконопис? Ами, това най-много ми хареса като специалност. Най-много ти хареса. Да. Трябва един изключителен, прекрасен български град. Той изпълва със съдържание смисъла на думата български. Заповядай, изпълни нашата... Извинявай, не те попитах. Искаш да попиташ нещо нашата гостинка? Ами аз това казах, че понеже аз съм от Гаврово и съм бил много пъти в Трявна, това е един страхотен град. Само това, което искам ти кажа преди да направиш изпълнението е да не се притесняваш, защото това само ще изиграе лош шега, така че отпусни се, забавляй се и направи това, което трябва да направиш. Уважаеми зрители, Деница Павлова от Трявна.
защо? Само здраво се дръж. Само здраво се дръж. Мечте ми носиш, когато сваля те веднъж. Тайсън! Както те обичам, ще те открадна. Ако ми попречат, ще ги убия. Дяволите плачат, че те нямат. Питате за теб, сърцето ми те крия. Десен, глей как се прави. Джан, Джон, глей как се прави. Не дей пипа звяра, че превърта. Само да те видя, ще изкърта. Не дей пипа. Не дей пипа. Само да те видя, не дей пипа. Ще изкърта. Аз съм звяр, ягуар. Сладкият ти сън и големия кошмар. Като вляза, никуда не мърда. Само да те видя, ще изкърта. Ще те открадна. Ако ми попречат, ще ги убия. Дяволите плачат, че те нямат. Питате за теб, сърцето ми те крия. Даве, даве. Ляв, десен, глей как се прави. Джан, Джон, глей как се прави. Не дей пипа звяра, че превърта. Само да те видя, ще изкърта. Уважаеми зрители, то беше Деница Павлова! Имаше така известно творчество, тя като артистична натура, имам предвид накрая да дойде да седне до тебе. Имаше замисъл. Очаквам между да. Нещо по-сериозно да ми направи, така че съм доволен, само имам ръчи за сега. Хубаво, момиче, но беше много притеснена. Много се притесни. Да. А ти, между другото, си по-така активен в това да участваш на различни места, както разбирам от тебе. Как се приема нашата песен? Ами трябва да направим една компилация от клипчета. Аз много често ти изпращам от местата, да, където да, съм. Да, така че мисля, че не е нужно аз да го казвам. По-скоро е следващия път да покажем на хората реакциите от местата, където ходя. Така е. Така е, приятелю. Тая песен се харесва. Уважаеми зрители, това е всичко от мен и големия малък Кристиан Талев. Не забравяйте, че ако искате да участвате в експеримента «Гледай как се прави», ако задавате въпроси или ако направите интерпретация върху танца от песента ни, може да изпращате вашите видеа на имейл, адрес как се прави клемпаславишоу.com. Приятели, може да кажеш виждане. Чао! Това е всичко от нас.